Как започнахме да работим заедно? Ами, понеже и двете се разделихме с предишните си партньорки и просто ни събраха заедно. И започнахме да градим един нов екип, една нова двойка, един нов колектив и мисля, че малко по малко вече започва да се получава. Ами, харесвам този спорт предимно, защото атракцията е голяма и защото може би сме само аз и моята партньорка и зависи само от себе си и от нея, а не както в зала от още 5 човека или 6. И харесвам този спорт, защото просто е плажен волейбол. Ами, ние сме много щастливи, че сме в следващия кръг. Поздравявам момичетата, че успяха да се преборят с себе си най-вече, защото в първия гейм беше борба с себе си. Успяха да го вземат, макар и трудно, след което във втория гейм показаха, че са по-добрия отбор. Но поздравявам и момичетата от Кипър, които са само 15 годишни и бъдещето е пред тях. Дано да продължават да се занимават с плажен волейбол и да постигат успехи за вашата страна. Нивото на турнира мисля, че е добро, но за мое съжаление, тъй като бях и на миналата година на Европейското в Чезенатико за същата възраст, може би нивото е малко по-слабо, отколкото миналата година. В този ред на мисли зависи кой ще ни се падне в жребия, който в момента ни чака да изтеглиме, но мисля, че при един добър жребий може да направим още една стъпка нагоре, но всичко си зависи от нас. Да поздравя организаторите, перфектна организация. Миналата година са били домакини на световно първенство за под 23 годишни. До година, доколкото знам, ще кандидатстват за световно първенство под 19. Нека така продължават. Пожелавам им успех. Кипър е прекрасно място и се надявам пак да се видим. И нека специално да благодарим на нашия треньор. Това е една признателност, една чест, че мога да представлявам България на толкова международни състезания. И удоволствие също. Това е, за мен е плажния волейбол, да съдействаме, едно огромно удоволствие. А сега това удоволствие е и двойно с присъствието на български отбор тук. Аз съм за втора година тук. Миналата година бях част от съдийски екип на световното първенство. И Кипър са на път да се утвърдят като добър организатор на международни състезания.